се макети. Имаше предложение ние да сме облечени като теб в носи, но... Да. Щяхме да пасва. Не е толкова.
Оркестърът за народна музика на Българското национално радио с диригент Димитър Христов. Добър вечер, госпожи и господа! Аз съм Елена Пъневска и заедно с моята колежка от Радио София Александра Илиева сме тук, за да ви посрещнем в първо студио на Българското национално радио. Гледайте ни и онлайн на bnr.bg и на Facebook страницата на Българското национално радио. Слушайте ни в ефира на програма Хоризонт. Нека бъдем заедно на рождения ден на радиото 25 януари. Честит празник и на вас, колеги! Да погледнем назад към изминалата година, която не бе никак лека. И да разберем кои ще са носителите на 21-те награди Сиракски книг. Но преди това да поканим тук при нас на сцената господин Милен Митев, генералният директор на Българското национално радио. Благодаря ви. Уважаема госпожо вицепрезидент, уважаеми колеги, скъпи гости. Най-напред искам да поздравя с днешния празник всички колеги от Националното радио, както и всички наши приятели и партньори, всички хора, които носят радиото в сърцето си и милеят за неговата кауза. Много съм щастлив, че виждам много от вас в тази зала днес. Убеден съм, че много други ни слушат в ефира на нашите програми и ни гледат през нашия интернет сайт. Изминалата година беше изпълнена с предизвикателства. Въпреки това, смятам, че радиото успя да устои на тези предизвикателства, да запази своите ценности, да затвърди своето значение за българското общество. Въпреки несигурната обстановка, както в международен, така и в национален план, нашите журналисти продължиха да предоставят на аудиторията си актуална и пълна информация, нашите музиканти продължиха да записват и да изнасят концерти, а всички останали колеги от радиото продължиха да се трудят неуморно, за да може всички процеси в медията да вървят гладко. Тук 87 години са изключително много време в динамичните 20 и 21 век. Тук в залата до нас може да видите копия на една от картините на Сирак Скитник, първият ръководител на Националното радио, която в дните, в които нямаме официално събитие, украсява преддверието на кабинета на генералния директор, сякаш за да напомня на хората, които са имали честа да заемат този пост, за силата на времето и за силата на историята. Да напомня на всички нас, които днес работим в радиото, за това, че имаме задължение към обществото да съхраним тази история, докато заедно се опитваме да придвижим радиото напред и да го развиваме. Днес аз съм оптимист за бъдещето на БНР, тъй като виждам, че в него продължава да има хора, които работят не за заплата, а за кауза. Виждам, че има и много протегнати отвън ръце, които подкрепят тази кауза. Това ме кара да вярвам, че тези 87 години са само началото в историята на Българското национално радио. Бъдете здрави, бъдете силни, бъдете радио. Благодаря ви. Наградите на името на първия директор на радиото, Панайот Христов, Сирак Скитник, се присъжда в три категории за принос в развитието на Българското национално радио като обществена медия. Голямата награда Сирак Скитник е за значим принос в развитието на Българското национално радио. Индивидуалната награда за радиожурналистика е за открояващо се присъствие пред микрофона, за отстояване на идеи и позиции, които утвърждават авторитета на Българското национално радио като обществена медия през изминалата година. И колективната награда за професионализъм и оригинални идеи през изминалата година. Ще започнем с нея. Нека да чуем кои са номинираните. Българско национално радио. Награда за радиопредаване, радиопроект, мултимедиен проект, музикален проект на Българското национално радио. Колективна награда за професионализъм и оригинални идеи през изминалата година. Подкастите на програма Хоризонт на Българското национално радио.
програма Хоризонт на Българското национално радио винаги и с гордост отстоява своята позиция на информационен лидер в ефира, но без да изостава от последните тенденции в разпространението на информация у нас и по света, като овладява технологичните иновации. В началото на 2021 година едно от първите програмни решения за достигане до онлайн аудиторията бе създаването на палитра от тематични подкасти, насочени към увеличаващия се дял потребители в виртуалната среда. В края на годината програма Хоризонт вече има в актива си десетки аудиоепизоди със собствено съдържание, както и такива, които разширяват теми, разработени в основните радиопредавания. Подкастите обогатяват жанрово и съдържателно темите и ориентират обхвата на аудиторията към по-младата и активна публика. История на изкуството за деца. История на изкуството за деца. Поредицата «История на изкуството за деца» представя най-важните и интересни факти, свързани с световната история на изкуството, заедно с основната мрежа от идеи и понятия, необходими за разбирането му. През тази година «История на изкуството за деца» отбелязва своето 10-годишно присъствие в ефира на програма Христо Ботев и се радва на силен интерес от малките и вече пораснали слушатели. 10-минутните серии от поредицата «История на изкуството за деца» са оригинален формат на редакция «Детски предавания». Защо решихме да ги правим? Открихме една липса в училищното съдържание. Изобщо не се говори за история на изкуството. Все едно не съществува. А много искахме да заинтригуваме децата, да ги запалим по търсенето на интересни артефакти, да им разкажем за личностите, свързани с тях, да ги научим да различават различните стилове в изкуството, които се появяват по едно и също време в различни точки на света. Затова решихме да изберем един особен формат, който си наричаме ние условно радиофилм. Радиофилм, който разчита на една фабула, чрез която да представим съответните факти и понятия, разбира се. И той е свързан и с вкарването на много музика от този период, на звукови ефекти, които задържат вниманието. Един сериал, който започнахме с пещерните рисунки и може да продължи до безкрай. Musicology Life. Musicology Life е един проект, за който наистина много се вълнувам. Марден, можеш да свирим още на парче? Musicology Life на Радио София е безпрецедентен формат на българския медиен пазар. Бутиково представяне на акустични концерти с най-интересните изпълнители и групи в емблематичното студио 1 на Българското национално радио. И преценяваш дали съм достатъчно добра с теб. Докажи, че заслужаваш да притежаваш това, което пазя в своето сърце. Е свято място, бро. Това е фиката. Това е тромбоби. Това определено е Стефан. Това е Евгений, който композира всички тези неща. Това е нашия приятел Ечи. Много се гордея с тях. Предаване за история и национална култура «Изгрей зора». «Изгрей зора».
Предаването «Изгрей зора» има 32 годишна история в ефира на радио Благоевград. В последните 6 години то се реализира от водещия Валентин Дишев и директора на регионалния исторически музей доктор Кирил Алексиев. Дискусията и предлагането на нови гледни точки към общоизвестни факти са неотделима част от концепцията на предаването. «Изгрей зора» предлага своите теми чрез мнението, експертизата и авторитета на изключително широк кръг преподаватели от основните университети в България, както и на изследователи от институтите на Българската академия на науките. Спри, дай път на пешеходец. Аз съм Йоана Младенова Ганкова на 6 години. Намалете скоростта и пазете нас, децата. Кампания на БНР Бургас за път на безопасност. При и дай път на пешеходец, но не спирай да слушаш БНР Бургас. Хиляди хартиени знаци, които носят посланието на Радио Бургас, са раздадени на различни водачи от началото на инициативата. Те са предназначени за задната част на колата, така че да напомнят на шофьорите, че човешкият живот е безценен и трябва да се пази. Автор на стикерите е Юлиан Арнолдов, а основен партньор в инициативите, които провежда радиото, е областната дирекция на МВР в Бургас. Част от известните личности, които се включиха и станаха лица на инициативата, са Орлин Павлов, Мери от Мери Бойс Бенд, автомобилните състезателки Гергана и Павлина Апостолови и много други обществени личности. Аз съм Орлин Павлов и подкрепям кампанията на БНР Бургас, защото аз не сърфирам докато шофирам. Не го прави и ти. През 2019 година Радио Бургас спечели голямата награда на годишните награди за пътна безопасност в София. На село. На село е едночасово информационно предаване на Радио Варна, което разказва за живота в малките населени места на Варненска и Добричка област. Въпреки противоепидемичните ограничения, екипът на предаването, който включва всички репортери и редактори на радиото, се срещна с хората, които не са избрали големия град за свое място, и с новите чуждоземни селяни, избрали българското Черноморие и Добруджа за свой дом. 60-те минути на предаването има запазено време за регионална етнография, лични истории, местен бизнес. Предаването на село има огромна популярност сред слушателите на Радио Варна. От 2018 година до днес репортерите на радиото са били в над 120 населени места на Източна България. Полет на трудопите. Започва фолклорното предаване «Полет на трудопите». Посрещаме ви аз, Божидар Чулаков, и звукорежисерът Тавид Мачикян. «Полет на трудопите» е първото фолклорно предаване в ефир на радио Кърджали. Водещият на предаването Божидар Чулаков е сред активните журналисти и негова е първоначалната идея в ефира на регионалното радио българският фолклор да има специално място. «Полет над протопите» е с най-високия рейтинг сред останалите развлекателни предавания на радио Кърджали. Карай, майчо, кого караш? Мене, майчо, ни мой кара. Мене, майчо, ни мой кара. Че ми мама одражела. Великите европейци. Великите европейци на Радио Пловдив е поредица радиопортрети на значими фигури от европейската история, политика, наука, изкуство, култура, социален живот, насочена към широк спектър от слушателската аудитория. Пламен Асенов е журналист с 30 годишен професионален стаж. От началото на 2007 година до този момент той е политически наблюдател за България на радио CBS Мелбърн, Австралия. Пламен Асенов е носител на наградата на Пловдив за журналистика, а поредицата «Великите европейци» на наградата на Съюза на българските журналисти. Поредицата вече е и подкаст на страницата на Българското национално радио.
а също така прерасне и в книги «Великите европейци», които се издават с помощта на Радио Пловдив. Истории за радиото. Същата вечер двама млади щяха да демонстрират някакво невиждано и нечувано нещо, наречено радио. И радостна бях, че първият глас, който прозвуча по радио Стара Загора, беше моят глас. Всичко от живота човешки минава през радиото. Вероятно и аз ще съм от тези, които, докато съм жив, ще си живея със мисълта за радиото. А новите истории за радиото, нека ги разказват младите хора. Истории без край. Първото извън столично радио, Радио Стара Загора, отбеляза своята 85-та годишнина през 2021 година и като част от събитията бе изработен 45-минутен документален филм за историята на медията. Паметникът на 40. Истории за историята, откъдето започва България. В рубриката «Паметникът на 40» авторът Медяна Стефанова и екипа на Радио Шумен разказват историята на изграждането на мемориалния комплекс, създатели на българската държава. Рубриката събра 12 интервюта с историите на хората, вложили идеи, талант и усилия в изграждането на най-големия паметник в България, посветен на 1300-та годишнина на нашата държава. Родина зад граница. Родина зад граница. Среща в нощен хоризонт. Истории на българи в чужбина. И на чужденци в България. Заедно. Хоризонт и Радио България. Родина зад граница е среща с представителите на българските общности по света, както и с чужденци, избрали България за свой дом. Предаването се превърна в своеобразен медиатор между институциите и емигрантските ни общности по теми, свързани с политиката за българите в чужбина. Идеята на журналиста Добринка Добрева и нейните съмишленици Станислава Пирчева от програма «Хоризонт» и неуморният журналистически екип на Радио България роди формат, който е пример за синергията между програмите на Българското национално радио. Българско национално радио. Кой ще получи колективната награда за радиопредаване, радиопроект, мултимедиен проект и музикален проект ще научим от госпожа Даниела Късовска, програмен директор на Българското национално радио. Добър вечер, госпожо вицепрезидент, добър вечер, колеги. Много се радвам, че на мен се падна честта да връча тази награда. Защото аз силно вярвам в екипната работа и в силата на екипите. Вярвам, че екипите творят чудеса и те постигат най-доброто. Видяхме много достойни кандидатури. Всичките ни програми работиха през тези много трудни месеци на тази пандемна година. Вложиха много усилия, енергия и труд. Всички са много добри, всички са достойни да заслужат наградата. Един обаче ще я получи. Няма да се бавя. Ще отворя плика, за да видим кой е. Наградата за радиопредаване, радиопроект, мултимедиен проект, музикален проект на Българското национално радио за 2021 година получава
История на изкуството за деца на програма Христо Ботев. Госпожа Ирина Вълчанова идва за да получи наградата заедно с екипа, който осъществява този проект. Наистина много се радвам да мога да я връча. Благодаря. Само едно изречение ще кажа, преди да дам думата на госпожа Вълчанова. Ирина Вълчанова, чиято е идеята за този проект и която е ръководител на този екип, който осъществява този проект. 10-минутните серии са във формата на един особен радиофилм, който се случва пред очите на слушателите. В него разказваме за интересните факти от световната история на изкуството. И те са насочени към нашите деца, към нашите ученици, към това, което им помага да растат. Това е нашата история на изкуството за деца, която подготвя този екип, който виждате. Освен Ирина Вълчанова, това са Ани Маринова, Калина Колева, Виолета Димитрова и Даниела Найденова. Честито! Да ви кажа няколко думи за това как се роди история на изкуството за деца. Това беше едно от най-големите предизвикателства за нашата редакция и една от най-любимите ни рожби. Тази идея буквално ме обсеби преди повече от 10 години и започнах да търся информация за подобно съдържание в други детски предавания, в различни радиа. Нищо не открих. И това от една страна леко ме стресна, от друга страна ми стана някак приятно, защото то е като да газиш в нов сняг. Да, усещаш, че снега е дълбок, но аз се чудех как да започна и започнах да търся сътрудници, съмишленици. Тогава открих човека, който всъщност най-много ми помогна да започнем този проект. Това е историкът Надежда Тодорова, която е тук. И аз ще помоля да се присъедини, защото тя е сърцето на история на изкуството за деца. Заповядай, Наде. С Надя започнахме да издирваме автори, консултанти, специалисти, които да ни помагат, за да започнем по някакъв начин. Не беше никак лесно. Почнахме и ние да пишем текстове, аз станах редактор на предаването и в крайна сметка намерихме такива хора, които започнаха обаче да пишат едни текстове в много академичен стил, като научна студия и се оказа, че няма как, ще трябва ние да се намесим, цялата ни редакция ще трябва да започне да пише подобни текстове, да се учи, да се консултира. Така и стана всеки новопостъпил в редакцията. Се хвърляше в това приключение и мисля, че беше с удоволствие, защото се оказа заразно. А в крайна сметка по-добре щеше да бъде да има какво да виждат децата, докато им разказваме. Но радиото си е радио, така че впрегнахме всички възможни средства на радиото, за да го направим максимално интересно и привличащо децата. Всъщност за децата нищо не е неразбираемо, стига да им стане интересно. Това беше целта. А тези радиофилми, да, идеята е да се, докато се слуша, да се вижда това, за което говорим. И искам да кажа, наградата не е само за нас, които сме тук на сцената. Ани Маринова не е с нас, но съм убедена, че в момента ни слуша, друг член на нашия екип. Актьорите, с които работихме през годините, Иво Райков и Емил Емилов, защото да, има и нужда от актьори, когато има фабула, има разиграване. Нашия консултант, професор Диана Гергова, беше през цялото време с нас. И всички колеги от студия Звукозапис, които са се докосвали до история на изкуството за деца
и с които продължаваме да бродираме епизод след епизод. Вече са 430. Навлизаме в 18 век. Имаме още много работа. Благодарим ви за тази награда. През 1940 година Петър Витанов, първият щатен репортер-говорител, пише книга за нашето радио, в която четем. Известно е, че народната песен, която крепеше българския народностен дух през вековете, допреди няколко години беше забравена и почти изместена от западната художествена музика и шлагерните песни. Радиото можа да възвърне популярността и престижа на нашата хубава народна песен и да я запази в нейния естествен и фолклорен вид. Една от главните цели на отдела за народна музика е да търси и да открива добри изпълнители на оригинални български песни, както и майстори-свирци на народни инструменти. През 1952 тази мисия на Националното радио е развита със създаването на Оркестъра за народна музика. За 70 години нашият Оркестър за народна музика е реализирал над 15 000 записа. Носител на наградите Кристална лира на Съюза на музикалните и танцови дейци в България и Златен век на Министерството на културата, както и на Сирак Скитник за значим принос в развитието на Българското национално радио. Госпожи и господа, чухме как днес звучи Оркестърът за народна музика на Българското национално радио. Но как ще звучи за в бъдеще, ще разберем от неговия диригент, маестро Димитър Христов. Добър вечер на всички, добър вечер и честит празник на колегите и на нашите слушатели. За нас е чест, за мен и за моите колеги, да бъдем част от това така значимо събитие за Националното радио. На въпроса конкретно как ще продължим, ще продължим така, както го правим и до ден днешен, ще продължим така, както го завещаха нашите предци, с увереност, с кураж и с детайл, с чисти ръце, да съхраняваме, да издирваме и да популяризираме българското фолклорно наследство. Това, разбира се, няма как да се случи без сериозната подкрепа на все още най-големия продуцент за народна музика в страната, а това е Българското национално радио, за което благодарим. Преди 4 години тук на тази сцена ние поканихме един глас и запознахме за първи път зрителите и слушателите на Българското национално радио с този глас. Този глас се разви безкрайно много. Този глас показа, че българският фолклор е на изключително ниво. Този глас показа, че талантът и българската хубост е нещо непреходно и нещо, което тя лично притежава. Този глас, дами и господа, е гласът на България и това е Петя Панева.
Следващата категория в наградите Сирак Скитник е за радиожурналистика. Ето кои са наградените. О, ето кои са номинираните. Те първо предстои да разберем кои са наградените. Българско национално радио. Награда за радиожурналистика. Индивидуална награда за открояващо се присъствие пред микрофона за отстояване на идеи и позиции, които утвърждават авторитета на Българското национално радио като обществена медия през изминалата година. Тоня Димитрова, международен редактор. Присъствието на Тоня Димитрова в екипа на Хоризонт допринесе за пълноценното отразяване на важни международни събития. Като специален правник на Българското национално радио, тя предаде картината от събитията с хилядите мигранти на ничията земя между Турция и Гърция. Тоня Димитрова отрази поредицата от избори сред сънародниците ни в Турция. Пандемията, кризата с цените на енергията, това са само малка част от примерите, които показват, че светът диша като един организъм. И да, основните решения, които ни касаят, се вземат тук, в сърцето на София, но те са резултат от световни процеси и тенденции. Затова работя аз, за да обясняваме тези световни тенденции, да покажем къде е нашето място в света, каква е нашата роля. И благодаря на БНР, че дава възможност. В специални предавания тя разказва за избирането на Джо Байден. Цветан Цветанов, музикален редактор на пънк джаз канала на платформа Бинар. През 10-годишния период на съществуване на канала, слушателите успяха да проследят музикални изпълнения, които в България са трудно достъпни. Чрез Бинар и организацията на концертите от същата линия, Цветан Цветанов успя да направи програма Христо Ботев и Българското национално радио популярни сред младата аудитория. Винаги съм гледал да дам на слушателя неща, които не може да намери по другите радиостанции. Пънк джаз е музикален канал, ама пънк и джаз не са просто някакви контрасти, не е някаква птицечовка или нещо такова интересно и странно, а един диапазон, защото в този диапазон може да откриете цялата музика от цял свят, от всички епохи, цялата творческа музика, защото сякаш забравяме, че музиката е изкуство, ние не трябва да я разглеждаме изолирано, просто като някаква част от индустрията, тя е много повече, тя носи познание. Защото някакси познанието е нещо, върху което все по-малко се акцентира в наши дни и ние се опитваме да запълним тази празнина. Събуди се София и проекта «Вашият квартал е нашата кауза». Вашият квартал е нашата кауза е проводникът за положителна промяна. От градинката пред дома ви до цялостния облик на града. Събуди се София! Усмихнатото утро на столицата! Събуди се София! Мобилното студио на Радио София, начало с Божидар Янев, винаги е в центъра на важния разговор за столицата и региона, за въпросите на гражданите и коментарите на отговорните лица. Биляна Славчева, водещ в Радио Благоевград. Биляна Славчева е един от различимите гласове в радиото на Югозапада, който вече 20 години води запомнящ се диалог с аудиторията на обществената медия. Нейното следобедно предаване днес има три тематични рубрики. Потребителска кошница, земеделска рубрика и ние и животните. Чуйте деня. На честотите на Радио Благоевград. Чуйте деня. Радио Благоевград днес. Сряда след обед започва поредната ни среща в ефира на Радио Благоевград. Здравейте, уважаеми слушатели! Аз съм Биляна Славчева. От 30 години съм в радиоефира. От 20 – в любимото – радио на Югозапада. Ако трябва да бъда честна, любовта ми към радиото е семейно наследена, но лично преоткрита през годините в желанието ми да бъда по-близо до слушателите и до техните проблеми. Най-ценна за мен е обратната връзка с слушателите, защото от нея разбирам не само кой слуша, но и какво чува.
Майя Стърбанова, кореспондент на Националното радио в Добрич, и Румен Сарантев, фоторепортер на радио Варна. Екипната номинация на Майя Щарбанова и Румен Сарандев е за отразяването на 36-дневната сага с заседналия в скалите край Яйлата кораб Верасу. Силата на Майя като репортер, освен в новините, ярко се прояви в включванията и на живо в програмата на радио Варна. 36-те дни на кризата с заседналия край Яйлата кораб Верасу бяха истинско предизвикателство не само за държавата ни, но и за десетките журналисти, които отразяваха спасителната акция. Дни, в които нашата задача беше не просто да проследяваме хронологията на събитията, но и да анализираме причините, довели до този инцидент, както и да задаваме правилните въпроси. С точните въпроси на Майя Щарбанова, в комбинация с стриминг включванията на Румен Сарандев, слушателите бяха наживо на високите скали над авариралия кораб. Убедена съм, че и журналистите допринесохме, макар и в малка степен, за благополучния край на кризата с Верасу. Верасу за мен беше един месец студ, вятър, дъжд, работа на терен без никакви условия, рано ставане, късно прибиране, почти 24 часови смени. Но въпреки това смятам, че успяхме да се справим с това предизвикателство по най-добрия начин. Цветомир Цветанов, журналист в Радио Видин. Палитрата на професионалните интереси на Цветомир Цветанов е широка. Спортна журналистика, газификацията на Видин, спасяването на Видинската синагога и превръщането й в културен център Жълба Скин. 3 часа спорт. Резултати, анализи, репортажи, интервюта, коментари. Клуб Спорт. Всяка неделя от 15 до 18 часа по Радио Видин. Цветомир е завършил първия випуск на БНР Академията. Чувства се удобно, когато разработва репортажи близо до хората, а благодарение на всекидневните му срещи с различни събеседници, прави нови открития всеки ден. Аз съм Цветомир Цветанов, старши редактор в Радио Видин. С журналистика се занимавам от точно 20 години, половината от тях съм в Радио Видин. Радио Видин е с малък екип, но сплотен и много можещ, креативен. А моето кредо за журналистиката е, че трябва винаги да бъде опозиция, но обективна опозиция и, разбира се, да бъде в услуга на Негово Величество слушателя. Анна Турлакова, журналист в Радио Стара Загора. Анна Турлакова създаде рубрика, която се излъчва два пъти седмично в програмата на Радио Стара Загора «Минутите на зелената сделка». Темата е изключително важна за страна като нашата, където 47% от производството на електроенергия е от топлоелектрически централи. Зелената сделка засяга живота и бъдещето на хора, градове и райони. За мен работата в медии в настоящия момент означава не само събирането и проверка и представянето на обективна информация на нашите слушатели, но и борба с дезинформацията. Това беше една от идеите, когато създавахме рубриката «Минутите на зелената сделка», която се излъчва вече повече от година в ефира на Радио Стара Загора, Българското национално радио. Опитахме се да проследим генезиса на проблема с климатичните промени и защо борбата с тях е важна. Надяваме се да сме били полезни на нашата аудитория до този момент и да сме внесли яснота и в това какво се случва в настоящия момент с зелената сделка и как тя ще рефлектира върху живота на хората в региона. Надяваме се също така рубриката да продължи да съществува още дълги години, за да изпълнява своята мисия, а именно да информира слушателите на Радио Стара Загора по важните теми. Екатерина Костова, водещ в Радио Пловдив. Екатерина Костова е журналист с богат опит, водещ на информационната програма «Ден след ден». Тя умее да разказва истории,
откроява се със своята креативност, работоспособност и позитивно отношение към работата. Въпреки активните действия на много фронтове през последните години, българската журналистика да се обезличи и журналистите да се превърнат в стойки на микрофони, аз вярвам, че журналистиката и днес може да добавя стойност. Първо, с вярната информация, проверените факти. Второ, с балансиране на различните гледни точки. Трето, с подпомагане на възпитаването на критичност. И с това, което смятам, че е изключителна кауза в наши дни за съхранение на паметта, за българските творци, за българското изкуство и за историята на страната ни. Сред каузите, които защитава Екатерина Костова, са подпомагането на хората, страдащи от рядкото заболяване – муковисцидоза, както и връзката на пловдивската общност в Испания с родния им град и популяризирането на културни събития и факти в Пловдив. Венета Николова, журналист в Радио България. Любопитството тегли Венета Николова към професионалния експеримент. Тя съчетава традиционните репортажни форми в радиото с фотографията и операторското изкуство. Нейните аудио и видеорепортажи представят малко известни факти от природното и културно-историческо наследство на страната. Има една атмосфера на свобода, на свободен дух, на творчество, която е много осезателна. Особено като за хора като мен, които са отсъствали известно време и после са се върнали обратно. И наистина е много така предразполагаща към творчество и към дори към импровизация. Човек по този начин дава наистина най-доброто от себе си, когато има тази творческа свобода. Като казвам творческа свобода, имам така предвид свободата сам да си избираш събеседници, теми, които да разработваш спрямо собствените си критерии за професионализъм, без натиск и рестрикции отгоре. И си мисля, че тази творческа свобода, която имаме ние работещите в БНР, тя не ни е дадена свише. Тя продължава да се отстоява всеки ден от журналистите в БНР. Това е нещо много ценно. Като автор на блог за пътешествия и като дългогодишен журналист в направление туризъм на Радио България, Венета има специален интерес към изследване на малко познати места и любопитни явления. Лилия Големинова, ръководител на направление музика в Радио София. Лилия Големинова води сутрешен блог и музикални предавания. Тя е внучка на големия български композитор, академик Марин Големинов. Нейният значим принос е не само към българското национално радио, но и към българската музикална култура и общественост. Израснала съм в дом пълен с музика на булевар Драган Цанков 12, само на 4 номера реално и много близко до сградата на Българското национално радио. Оттам нататък музиката наистина се превърна в моя съдба, макар и не по начина, по който очакваха всички от дома да стана пианистка. Аз тръгнах от света на класическата музика, но в един момент осъзнах, че това, което повече обичам, е да общувам с хората, да разговарям, да разказвам, да предавам всичко, което е свързано с музиката. От класическата музика преминах към много други музикални светове, където и днес се чувствам удобно. И вярвам, че всеки човек трябва да бъде запознат и с поп, и с рок, и с класика, и с джаз, с най-доброто от всяка стилистика. А музиката е това, което реално ни събира. Музиката може да ни пренесе някъде, където сме чули дадена песен за първи път. Музиката определя приятелствата ни и много често именно музиката ни кара и да се влюбим. И честно казано, не мога да си представя по-хубава професия от това да избираш, да споделяш, да разказваш за музиката и тя да бъде непрестанно част от твоя живот. Българско национално радио.
Наградата за радиожурналистика ще връчи госпожа Илияна Йотова, вицепрезидент на Република България. Уважаеми господин Митев, генерален директор на Българското национално радио, уважаема дами, уважаеми колеги и скъпи приятели, искам да се обърна тази вечер именно към вас като приятели, защото говоря от името на тези милиони хора, българи и тук в страната и навън, които считат Българското национално радио за своя най-голям приятел. Мнозина в тази зала, а и тези, които ни гледат и слушат сега, съм сигурна, че им трепва нещо, като чуят този разделителен музикален спот. И някак си човек неволно си поглежда часовника, защото националното радио, когато чуем това нещо, веднага гледаме времето и си сверяваме часовника и знаем, че когато БНР каже, че е 12 часа, то е 12 часа. Използвам тази малка метафора, защото не е въпрос само да сверим часовника си, който стои на ръката, защото БНР сверява нашия часовник в нашия живот. И защото БНР е онази стара къща, вече на 87 години, и носи всички белези на старата къща с нейната мъдрост, с нейните герои. Е, чат пат поскърцва, я пот, я дървено стълбище, но стои непоклатимо и създава живот поколение след поколение. Някога преди години, няма да казвам колко, когато аз работих в Българската национална телевизия, знаете ли, като директор на новини или като репортер, колко ми беше по някой път мъчно, като кажат, това вече го казаха по радиото, един вид това вече не е новина. Ама какво да правя, като радиото винаги го казваше преди нас? И никога ние не бяхме първите. Такава е съдбата на Българското национално радио. Уважаеми дами и господа и скъпи колеги, това не е само стара къща, а е цяла планета. Планетата на нашия живот. Както виждате от малките репортажи, които току-що видяхме от различни точки на страната, свързани с професионалната кариера на различни автори, на различни колеги-журналисти, няма нещо от живота ни, което да не влиза или да не излиза от Българското национално радио. Тук са и децата ни, тук е изкуството, тук е политиката, тук е всичко. И тъй като напоследък всичко, сякаш имаме една отправна точка и това е, за съжаление, тази тежка пандемия, която ни заля през последните две години и повече, искам да кажа няколко добри думи, наистина да поздравя своите колеги от БНР, защото често говорим за хората, заслужилите хора на първа линия. Но днешният ми поздрав е за тях, защото журналистите от Българското национално радио винаги са първи на първата линия. Имат една голяма отговорност и те изпълняват с достоинство и с чест. В тези години гладът за информация стана още по-голям. Това не са мои изследвания, нито е моя позиция. Прочетете статистиките и ще видите, че особено тогава, когато бяхме затворени в къщите си, буквално жаждата да уловим всяка дума, всяка нова информация, всяка нова новина, не само с пандемията, с всичко ставащо в света, БНР задоволяваше точно този глад. И още нещо много важно. Това е институцията единица мярка за достоверност. Защото в това море от фалшиви новини, от дезинформация, БНР е онази институция, която като чуеш, знаеш, че там колегите са проверили всяка дума и всеки факт. И можеш да им се довериш. И това е най-добрата противопоставяне на всички тези, пък, които решиха, че сега им е удобния момент като политици да злоупотребяват, да налагат свое мнение, да злоупотребяват с човешка трагедия или с човешкия живот. БНР не им позволява и не им разрешава. Но тази стара къща има и нещо много хубаво. Малката привилегия в България, но много важна за всички нас да твори култура, да твори изкуство. Маестро Христов, който преди малко беше тук и който казаха тези мили момичета, че гледа напред и в бъдещето, искам само в едно изречение да ви кажа. Преди няколко години, когато заедно бяхме в Будапеща с най-старата българска общност, градинарите на над 100 години, никога не съм си представила, че българската гадулка може да прави такова джаз изпълнение. Благодарение на тези хора зад мен. И сълзите, които се стичаха по лицата на нашите сънародници, беше най-добрата оценка за това, което чуваха и за Оркестъра за народна музика на Българското национално радио. Искам да ви пожелая, скъпи колеги, скъпи приятели, преди всичко да бъдете здрави.
на своите колеги новинари и публицисти да им кажа да продължаваме да задаваме въпросите, защото ние новинарите знаем, че дори тогава, когато не получаваме отговор, това пак е най-голямата новина. Да бъде и да пребъде Българското национално радио, а сега е време да видим и кой е печеливши. Награда за радиожурналистика получава Лилия Големинова. Благодаря ви много. Наистина съм развълнувана, съвсем честно го казвам. Една малка ода за радиото просто ще кажа, защото аз идвам в радиото от телевизията, не по обратния път, както повечето хора правят. И се влюбих моментално и безвъзвратно в радиото. Но от друга страна, искам да благодаря първо на музикалната къща и на Теодоси Спасов за номинацията. Защото всъщност аз идвам от музиката, както видяхте, в радиото. И дълго време си мислех, че въпреки, че идвайки тук и радиото давайки ми възможност да покрия едни много по-широки територии, аз имах щастието да правя предавания от Европейския парламент, да говоря за иновации, моя любима тема, за региони, за добротворчество, за какво ли още не, осъзнах, че всъщност музиката е навсякъде. И говорейки за добри градски практики, човек може да каже какъв е саундтрака на един град и най-вече на София, защото аз съм част от Радио София. И когато си израснал, слушайки и свирайки Шуберт, Менделсон или Римски-Корсаков, някак естествено с времето ти искаш да търсиш, не винаги да ги намирам аз самата, но поне ги търси изяществото на думите и дълбочината и образността, когато искаш да предадеш нещо по радиото. И като всеки музикант, който знае, че трябва да търсиш това, което автора е заложил в това, което свириш, когато отидеш в радиото, трябва да знаеш, и аз съм го осъзнала като една от най-хубавите неща в тази работа, че най-важни са историите и хората, за които говорим, тези, които сме пред или зад микрофона, защото без тях ние на практика няма да има какво да споделяме и какви истории да разказваме. И друго нещо много важно, няма индивидуална награда в радиото, така че тази награда аз бих искала да споделя с всяка тази частица от моето присъствие, привилегията да бъда в ефира на Радио София, с целият музикален екип на радиото, с който изградихме тази така волна, градска, красива и стилна музикална линия, заедно с Мартен, с Веско, с Роман, с Любен и с Митко. Също така с тези, с които делим територията на Радио Кафето след сутрешния блок, Гергана Пайкова и Ива Дойчинова, където често са ни казвали ми, това са теми, които могат да намерят място само в националното радио. И то теми, които са свързани и с контракултурата, и с какво ли още не, но това е една наистина голяма територия, така че тя далеч не е само. Също така, с неделното ни пътуващо радио кафе, което правим с една колежка от Радио Христо Ботев, Анелия, и вече 4 години излъчваме от различни части, малки сълца, големи места, където се случват нови фестивали, и сме там, където са, което вярвам, че е една от мисиите на радиото, да бъде там, където се случва всичко. И на екипа на националната класация БНР ТОП 20, където сме заедно с Майя Райкова, с Диляна Трачева, с Виктор, с целия екип, просто бих искала, и това е също част от моето присъствие на микрофона. И разбира се, с всички тези групи и музиканти, които така оживяват през последните години българското пространство в музиката, защото благодарение този факт ние има какво да обявяваме. Някога си спомням, че в консерваторията ни учеха, че когато в Древен Китай са казвали, че когато промениш нещо в музиката, променяш нещо в обществото. Така че да, музиката е изключително, изключително важна. И интонационната среда, в която растат децата и която ние като обществена медия трябва да създаваме, е изключително важна. Преди да кажа песента за финал, защото при всяко говорене на микрофон накрая се обявява песен за финал, по така другите канони на радиото трябва да кажеш нещо смешно и забавно. Радиото удвоява хубавите неща в живота на хората. Аз имах 2 деца като дойдох в радиото, сега имам 4. А пък песента, въпреки че така при нас в Радио София много обичаме групи и се радвам, че ги има, като Hazen Eye, като Jeremy, като Остава, като Gin Monic, като Hook or Handshake, малко съм развълнувана и аз,
като тромбоби, като симо, всички тези нови явления в българската музика, но тях нямаше да ги има, ако нямаше групи като ФСБ. И ако така бих си пуснала песен сега, това би бил празник, би била празник на ФСБ. И там има една фраза, която гласи така: една случайна среща, един искрящ прилив на красота. Искрящ прилив на красота. Думи, които създават добрата интонационна среда. Честит празник! Честито, Лили! Даваш ни един чудесен повод, Селена, да припомним, че през тази година се навършват и 15 години от създаването на Радио София. Тържествата за рождения ни ден са планирани за 17 септември. А до тогава ще продължим да сме гласът на София с регионални, разбира се, честни разговори, стилна музика и информация поднесена с мисъл. Амбициозни, непримирими и надъхани да информираме, образоваме, забавляваме и да обогатяваме нашите слушатели. Аз съм част от екипа на Радио София само от една година, но всеки ден имам възможността да се срещна и да се изправя пред нови и интересни предизвикателства, които приемам в името на нашите безценни слушатели. В сравнение с теб, Лени, аз съм ветеран с повече от 5 години опит в Радио София. Което вероятно е смешно за много голяма част от колегите, които са тук. Но когато се обърна назад във времето, се сещам за изключително много красиви спомени. Спомените нямат край, но да не забравяме, че през 2022 година още една регионална радиостанция на Българското национално радио празнува своята кръгла годишнина. Началото на Радио Бургас преди 10 години ще ни припомни първият му директор, господин Мартин Минков. Спомени. Ако можех и да пея, вероятно щях да се върна към този фрагмент от любимата на всички ни бургаски вечери. Но всъщност създаването, стартирането на Радио Бургас за мен изобщо не е спомен. Това е част от мен, част от професионалната ми биография и, бързам да кажа, едни от най-хубавите моменти в професионалния ми живот. Направихме го заедно с няколко души, преди да обявим конкурса, преди да съберем този млад, много ентусиазиран екип, но тези хора не мога да не ги спомена още сега. Инженер Кирил Костадинов, сега директор на радиото, прекрасният кореспондент и програмен ръководител на радиото, Даниела Костадинова. И ако е чиста случайност, съвпадението в тяхните презимена изобщо не е случайност, че имахме пълно съвпадение в вижданията си как да стартираме радиото, как с бюджет и щат за 6-часова програма да направим истински старт, летящ старт на 12-часова програма на Радио Бургас, веднага след като сформираме от нулата, буквално от нулата, неговия екип. И за по-малко от 2 месеца радиото излезе с сигнал в ефира. Това стана в средата на май 2012 година. На 31 май беше официалното откриване. Прекрасен празник се получи. А как да не стане празник, когато беше с песните на живо на Тони Димитрова? После тя стана и, убеден съм, продължава да бъде голям приятел на БНР Бургас. Но имаше и нещо друго. Не толкова весело, не толкова емоционално. Всъщност, емоционално с обратен знак. Бойното кръщение на Радио Бургас. Само месец и половина нямаше след излизането ни в ефир, стана ужасяващия атентат на летището. Но ние бяхме на поста си. Тези млади хора, които формираха екипа на Радио Бургас, предаваха и от района на летището, до където имахме допуск, разбира се, и от болницата, където се съсредоточаваше вниманието на всички поради неизвестния към момента брой пострадали и загинали, от улиците на града и реакциите на хората. Ето това беше бойното кръщение на репортерското Радио Бургас.
Започнах с спомени. Времето лети, всичко сякаш беше вчера. За мен Бургас е една голяма емоция, радио Бургас, неговите хора, екипа, за мен е гордост, че бях част от този екип. Не, не бях. Аз продължавам да се чувствам част от вас, колеги. Обичам ви. Честито на колегите от Радио Бургас, честито и на нас от Радио София. Продължаваме с следващото изпълнение на Оркестъра за народна музика на Българското национално радио и Петя Пенева. Уважаеми дами и господа, следващата песен ще я анонсирам, защото е специална, е носител на голямата награда на международния конкурс Светозар Страчина Гран При през 2019 година в Словакия. Слушаме Марито Доро в изпълнение на Петя Панева и нашия първи кавал Недялко Недялков. Госпожи и господа, в ефира на Националното радио звучи най-стойностната музика, най-вярната информация и най-изящното слово. Зад тях стоят журналистите, които вече 87 години градят авторитета на общественото радио. Златен глас е награда на фондация Надежда Дженева, учредена от Кивор Киворкян в памет на неговата съпруга, наричане приживе Златният глас на радиото. Статуетката, създадена от Васка Емануилова, ще връчи Мария Маркова, член на управителния съвет на Българското национално радио.
Уважаема госпожо вице-президент, уважаеми гости, колеги, честит празник! Тази награда е не само спомен за Надежда Дженева. Тази награда трябва да бъде нашата отговорност към съвременните професионални стандарти и очакванията на нашите слушатели. И като гледам публиката в тази зала и за всички, които ни гледат и слушат, се изкушавам да кажа: радиото винаги ще има памет за всички, оставили част от себе си в старата къща. Благодаря ви. И така, наградата на господин Кеворг Кеворкян, Златен глас на Българското национално радио за 2021, тази година е за Диана Янкулова, програма Хоризонт. Благодаря на тези, които са ми номинирали и на тези, които са гласували да получа наградата, и персонално на господин Кеворкян. Той е толкова висока кота в нашата професия, че не мога да не се гордея. Скоро участвах в едно социологическо проучване на агенция Alpha Research, в което имаше въпрос: от колко години работите в медия? Оказа се, че точно 30 години. Откакто съм прекрачила за първи път прага на старата къща, още като студентка в факултета по журналистика. Аз съм от поколението журналисти, които се втурнаха в професията с първите крачки на демокрацията в България. Казваха ни нашите преподаватели, че трябва много да гледаме, много да слушаме, за да не се подмамим по лесния път в журналистиката. Помня, че когато дойдох тук, цяла седмица престоях на един стол в редакцията на Преди всички, без да ме забележи никой, защото не смех да се обадя. Толкова бях впечатлена от това, че чувам не само гласовете, но виждам и лицата на радиозвездите от това време, Божана Димитрова. Искам да отбележа специално нейната роля в моето професионално израстване. Разбира се, Лили Маринкова, Лили Попова, Румяна Червенкова, Светла Петрова. Все имена, от които съм се учила. Ще ми се и младите колеги да има какво да научат от нас. Защото в радиото все още идват журналисти, които не смятат, че това е просто едно работно място. Това е кауза, съдба, в която всеки може да намери себе си, тъй като тук никога никой не казва как е правилно да мислим. Кои въпроси са позволени и кои са забранени. Тук няма маловажни теми. Тук просто има една връзка с аудиторията, която зависи от способността да влезеш в мозъчните клетки на слушателя и да го накараш да мисли заедно с теб. Радиото влиза в мислите на хората, така както телевизията вероятно влиза в домовете им на вечеря. И точно защото ние имаме една много интелигентна публика, винаги сме предизвикани да бъдем на най-високото професионално ниво. Много благодаря на тази аудитория, която ни държи в кондиция, която непрекъснато изисква от нас въпроси и отговори. Но радиото не е лесна работа. Нищо, че този разговор отдавна е приключил за отмирането на радиото. Бих искала да кажа даже и на онези мисирки в професията, че тяхното време също свършва. Защото радиото е екипен труд, творчество. Аз сънувам често един кошмар, и то е, че е повредена контролата в студиото и не ме чува звукорежисьора. И не ми вдига потенциометъра на микрофона, за да кажа това, което трябва да кажа на точното място. Това означава, че ние работим дори когато спим. И това е съдба, бих казала, желана, изпълнена мечта. Но като стана дума за екипа в радиото, днес аз много се радвам, че получавам тази награда и ще си я преживея персонално, но от утре няма да бъда златния глас на радиото, а ще бъда един от гласовете на Хоризонт, един от гласовете на БНР. Тъй като
нашата работа, без старанието на всичките наши екипи, звукорежисьорите, монтажистите в апаратните, музикалните ни редактори, редакторите на предаванията, кореспондентите и репортерите, те са сърцевината на нашата работа. Ние не можем да бъдем онзи продукт, онези новини, онези предавания, на които хората все още вярват най-много в България. Може би нямаме най-многобройната аудитория, но тя е най-качествената. И аз искам да благодаря на всички, които смятат, че старата къща е нашия дом. Аз бях приета в този дом преди 30 години. Никога не съм мечтала за нищо друго. И смятам да остана в БНР, за да дам още, защото знам, че има какво. И да благодаря на всички, без които тази награда нямаше да е възможна. Госпожи и господа, в старата къща на нашето радио човек има привилегията всекидневно да общува с интересни хора, от които не само да научава тънкостите на журналистическата професия. Всекидневните срещи с колегите неусетно се превръщат в съвместен живот на съмишленици и приятели. За съжаление, всяка среща завършва неминуемо с раздяла. В края на миналата година ни напусна Галина Траянова, дългогодишен главен продуцент на дирекция Музикална къща БНР и доскорошен нейен директор. Галя бе отговорен човек, изряден професионалист и много добър приятел. Голяма част от професионалния път на Галя Траянова премина в Българското национално радио. Тя бе олицетворение на доброта, всеотдайност и професионализъм. Тя започна работа като музикален редактор в редакция Забавна музика през 1987 година, а от създаването на дирекция Музикална продукция и състави през 1990 година е музикален продуцент. Създател и водещ на предаването Звезден прах, а заедно с композитора Кристиян Бояджиев и на предаването Концерт 60. Нейната любов и отдаденост на музикалните състави на Националното радио доведоха до успешното реализиране на стотици концерти, хиляди записи и награди за творческите им успехи. Всичко хубаво си има край, както и срещата ми с вас. С звездния прах на миналото в тази нощ ви посипах Галя Траянова. Общественият съвет на Българското национално радио реши да присъди на Галина Траянова специална награда за изключителен принос в обществената роля на радиото. Доктор Милен Врабевски, председател на Обществения съвет, ще връчи наградата. Уважаема госпожо вицепрезидент, уважаеми господин директоре, скъпи колеги и приятели, позволявам си да ви нарека така, защото това ми е петата година, а вече и като председател на Обществения съвет на радиото. За мен е голяма емоция, че по лична инициатива реших някакси номинацията на Галя Траянова да бъде извън схемата. За нея да не гласуваме, а да сме в пълен консенсус. Това да бъде една допълнителна награда. Награда за човек, който показа високите стандарти на професията, ерудиция, дух, невероятната способност дори в борбата с рака да бъде неотлъчно на своя пост и да показва високите стандарти, които могат да бъдат пример за подражание. За щастие, в пълно съгласие в Обществения съвет, съгласихме това да бъде четвъртата награда за тази вечер.
извън основната схема, като за да не товарим бюджета на радиото, аз поех специалния ангажимент отново в съгласие с колегите ми от Обществения съвет да осигуря и средствата за тази награда. Разбрах, че сина и дъщерята на Галя Троянова са тук, така че ще помоля да заповядат на сцената или поне един от тях, за да мога да връча наградата. Първо, честито. Изказвам благодарност на Галя Троянова. Малко тежи, внимавайте. Ако някой желая, може да сподели нещо. Ами естествено бихме предпочели тя сама да си вземе наградата, но това няма как да стане в момента. Господин Митов каза, че в радиото има хора, които не правят това нещо за заплата и мисля, че това важи в най-голяма степен за Галя. Аз самия съм отраснал в радиото, още от много малко обикалях шеста кабина и си играх с роките по земята, така че идването тук беше като завръщане в къщи, в старата къща и благодаря ви, че ми давахте тази награда и смятам, че тя абсолютно заслужава и където и да е в момента, много се радва за вас и за всички ваши постижения. Лека вечер и всичко добро. Госпожи и господа, още от самото му създаване, Националното радио не само представя българската и световната култура, но и активно участва в създаването и със своите състави. През 1940 година по радиото започва да звучат изпълнения на камерен мъжки хор с диригент Георги Димитров. А от следващата година съставът вече се обявява като камерен радиохор. През Втората световна война изявите по радиото на тази формация престават, но началото вече е поставено и през 52-а е създаден смесеният хор на Българското национално радио. Успехите му през следващите 70 години са впечатляващи. Диригенти като Херберт фон Караян, Жорж Претър, Клаудио Абадо, Пьер Дерво, Маурицио Арена са го канили за реализацията на своите проекти. Хората осъществил успешни турнета в Германия, Франция, Великобритания, Италия, Швейцария, Гърция, Япония. Ръководители на хора са били Михаил Милков, Андрей Андреев, Никола Липов, Методий Матакиев, Драгомир Йосифов, Румен Райчев. От 2016 година смесеният хор на нашето радио се ръководи от Любомира Александрова. За мен като диригент е огромна чест и безкрайно професионално удовлетворение да работя с смесения хор на Българското национално радио. Един хор с удивителната 70 годишна история. В днешното време, в което културата и изкуството са поставени на колене, все още има хора, които се борят за това нашето прекрасно музикално изкуство да съществува, да е поставено на висота. И аз съм безкрайно щастлива, че съм част от този удивителен процес, в който вървим заедно с прекрасните певци от смесения хор на Българското национално радио. Петя Панева и Оркестърът за народна музика на Българското национално радио. Слънце то трепери, трепери за сянка.
Госпожи и господа, още от първите си години Българското национално радио се оформя като най-авторитетния информационен и културен институт в България, благодарение на личностите, свързали живота си с него. Първият му директор, Панайот Христов, сирак скитник, с огромната си ерудиция, с таланта си на художник, поет, писател, критик и есеист, с енергията си на публицист и общественик, дефинира и отстоява амбицията на националното радио да изпреварва вестника, концертната зала и академичната сбирка. Година след година нашето радио се развива и обогатява от хората, които работят в него и го съхраняват като медията с най-голямо доверие сред аудиторията и най-големият български продуцент на стойностна музика, радиодраматургия и детски предавания. Госпожи и господа, дойде време да научим кои са номинираните за голямата награда Сирак Скитник. Българско национално радио. Голяма награда Сирак Скитник за значим принос в развитието на Българското национално радио. Програма Хоризонт на Българското национално радио за висок професионализъм в отразяването на изборите през годината и силен фокус върху отразяването на пандемията от COVID-19 и вакцинацията. В 2021 година бяхме длъжни да сме пред публиката с най-силните си качества, независимо, че като хора също бяхме объркани и се страхувахме за здравето си, точно както всички останали. Отговорност не е просто една дума за нашата медия, тя е дума със съдържание. Програма Хоризонт реализира най-мащабното отразяване на парламентарните избори последователно на 4 април, на 11 юли и изборите на 14 и 21 ноември, парламентарни и два тура на президентските избори. Отличаващата се линия в подхода на продуциране на отразяването на изборите през годината бяха трите предизборни проекта, осъществени преди всяка от предизборните кампании. Проект преди избора обхвана обществените нагласи, очаквания и проблеми във всички области на страната преди парламентарните избори на 4 април и успя да очертае политическите заявки, с които водещите политически сили се включиха в предизборната надпревара. Общо реализираните репортажи са 32, излъчени в периода от 1 до 26 февруари. Проект Пренареждане с общо 15 репортажа с обществените нагласи в различни части на страната, излъчени в периода от 31 май до 11 юни. Проект България избира за обществените нагласи преди вторите предсрочни парламентарни и редовните президентски избори. Реализирани с общо 16 репортажа, излъчени в периода 4-13 октомври. И ето я годината отново със своите три политически избора. Публиката едва ли може да си представи какво значи за медията да работи в такова време, поставена под ограниченията на закона, но в същото време длъжна да информира за всичко. Отличаващата се линия в отразяването на изборите, както в предизборните проекти, така и в деня на изборите, беше силният акцент върху мненията на българските граждани в страната и чужбина. Обърнатият фокус представи реалните нагласи и натрупаните проблеми. Радиофоничната социология прозвуча в предаванията на програма Хоризонт. Осигури обективна, безпристрастна и многолика информация и напълно изпълни мисията на програмата да служи на обществото. Доказателство за това са високите рейтинги на Хоризонт. Това е Хоризонт и получихме оценката, разбира се, на аудиторията си. Имаме я през социологията, която получаваме и в международните оценки. Пандемията от COVID-19 и вакцинацията. С бързата и точна информация от България и света, стотици експертни мнения и коментари, програма Хоризонт осигури на своите слушатели максимална информираност по отношение на пандемията, вакцинирането и прилагането на различните методи на лечение.
Програмата осъществи проекта COVID-19 една година по-късно. В 4 последователни седмични издания през месец март, които очертаха 4 акцента. Акцент върху последствията за здравната ни система. Акцент върху последствията за социалната система. Акцент върху последствията върху образователната система. Акцент върху последствията за финансовата и икономическата система. Хоризонт пое и обществено значимо информационно предизвикателство. Отразяването на вакцинацията и борбата с фалшивите новини. Със седмичната рубрика COVID-19 и ваксините думата имат експертите. В нея участват водещи инфекционисти, епидемиолози, признати учени в страната и чужбина, които разясняват ползите от ваксините и дават надеждна информация на слушателите. Радио България на Българското национално радио. Българско национално радио. Hello dear friends and welcome. You're listening to Radio Bulgaria in English. Seien Sie recht herzlich willkommen. Sie empfangen das deutsche Programm von Radio Bulgarien. Здравствуйте! Вы слушаете Радио България на русском языке. Bonjour! Vous êtes sur les ondes de Radio Bulgarie en langue française. Bienvenidos! Estáis en Radio Bulgaria en español. Srdačan pozdrav iz Bugarske. Слушате Радио Бугарско на сръбском языку. Jasas! Istemeto Radio Bulgaria šta elinika. Mirdita! Katuješte Radio Bulgaria na Džuvan Ščipe. Merhaba değerli dinleyiciler. Bulgaristan Radyosu'nun Türkçe yayınlar programını dinliyorsunuz. В годината, в която отбелязахме 85-та годишнина на първите предавания на българското радио за чужбина, Радио България възстанови звуковите си програми на 9 език. Дневният подкаст «България днес» е уникален продукт в дигиталното пространство. Не само с многообразието на използваните езици, но и със своето съдържание – микс от новини, теми и музика от и за България, обхващащи всички сфери от живота в страната ни. Политика, икономика, култура, спорт, фолклор, традиции, история, туризъм и други. Той е и единственото място, където на толкова много чужди езици се представят български музиканти, а тяхното творчество достига до хора от различни националности по целия свят. Многоезиковото звуково разнообразие на националното радио в интернет и силното присъствие в социалните мрежи продължават да привличат огромен брой потребители и да реализират впечатляващи резултати с посещение от всички кътчета на света, създавайки висококачествена журналистическа продукция в текст, звук и картина. С информация за и от България на български и още 9 езика, Радио България е без аналог в медийното пространство. Национално радио. Статуетката «Дело на Вежди Рашидов» ще връчи господин Милен Митев, генералният директор на Българското национално радио. Благодаря ви. БНР е общественото радио на България. Обществено. Колко много значение има в тази едничка единствена дума. Това означава, че ние не работим за себе си, ние не работим за държавата, нито за някоя определена група хора. Ние работим за цялото общество. Може би точно там някъде се крие зрънцето магия, което кара нашите колеги да продължават да дават най-доброто от себе си ден след ден. Няма да крия, че всичко, което чух и видях през последния малко повече от час, ме изпълва с гордост. Гордост, че съм част от екипа на Националното радио и че имам привилегията да го ръководя. Преди да отворя този плик, искам да ви кажа, че за мен всеки един от номинираните трябва да се чувства победител, защото всеки от тях заслужава да бъде награден, но най-наградени сме ние слушателите, които имаме възможност да слушаме техните прекрасни предавания и подкасти.
Голямата награда Сирак Скитник за значим принос в развитието на българското национално радио получава Радио България за България днес на 9 езика. Бих искал да кажа, че през последните десетина години Радио България премина през немалко трудности, но тази номинация и тази награда показват ясно, че колегите от Радио България са преодолели трудностите и излизат от другата страна на предизвикателството по-силни от всякога. Българското национално радио е започнало своите емисии на чужди езици само 2 години след създаването си като институция през 35-та година. Така че програмите на чужди езици са неизменна част от семейството на БНР. Те са нашият глас за българите в чужбина, за чужденците в България, една от нашите основни връзки със света. Затова много се радвам, че Радио България, което освен всичко друго със своето развитие в интернет, представя модерното лице на БНР, това, което искаме да бъдем в бъдеще, получава тази награда. Честито! Първо, честит празник на всички. Благодаря от сърце на Обществения съвет на Българското национално радио за това, че е оценил труда на нашите колеги по достоинство. Наистина, преди всичко трябва да благодарим именно на колегите, с които имам честта и привилегията да работя. Това са едни от най-добрите журналисти и най-високо квалифицираните езикови, чуждоезикови специалисти в страната, с което се гордея. Гордея се и с тяхния стоицизъм, с тяхното желание и хъс за работа да отстояват каузата Радио България, както каза и господин генералния директор. Минаха през немалко перипетии и ми се ще да ги поканя тези от тях, които са тук, да заповядат при мен, за да ги видите поне част от тях. Разбира се, не всички могат да са тук. Аплодисменти за тях. Една история, аз като прохождащ журналист тук в Националното радио, много често ми се налагаше да... Или по-скоро, не често, но нерядко в така събеседници с български събеседници, в които съм имал, да обяснявам какво е това Радио България. И къде се чува и къде може да бъде чуто. И аз, любимият ми отговор беше, чува се в цял свят. И давах за пример нашите антарктици, които по време на мисията си узнаваха именно от Радио България новините от своята родина. Също любим пример беше на един наш много известен телевизионен водещ, който беше споделил при нас, че... преди много време, на плаж в Куба е чул 2-3 тон. Иначе, именно от нашето Радио България. 85 години, както чухте, даже повече от 85 години вече, ние градим този образ на България по света. Общуваме с нашите сънародници зад граница и наистина се опитваме да популяризираме по най-добрия начин българската култура и българския дух навсякъде по света. През 2004 година всъщност е първата колективна награда за Радио България. Тогава бяхме наградени за иновативност. Бяхме първата или една от първите медии, които имаше собствен уебсайт, при това на 11 езика. Това в 2004 година така доста смело начинание, наистина нещо уникално. Тогава един мъдър ръководител на Радио България каза, че сравни всъщност Радио България с приказка без край. И аз съм щастлив и горд тук с моите колеги, че тази приказка продължава и днес. Благодарение на усилията и на ръководството на радиото и на всички нас тук, които ни виждате. И не само ден, това е само една малка част от нашия екип. Наистина с талант, с всеотдайност продължаваме да пишем тази приказка. Надяваме се да става все по-хубава. А това са Ели, Севда, Йоан, Гергана и Венета Николова. Само малка част от нашия хубав екип. Надяваме се да продължим напред и благодарим на всички за вниманието, за уважението и честит празник още веднъж. Благодаря, господин Митов.
виждане. Госпожи и господа, тази годишните награди Сирак Скитник вече са раздадени. Честито на наградените! Продължаваме напред към 88-та година на Българското национално радио с надеждата, че тя ще е по-добра. Годишните ни награди Сирак Скитник се провеждат с подкрепата на Хил Клиник. Приятна вечер, госпожи и господа! Останете още малко с нас. Това изпълнение на Оркестъра за народна музика с диригент Димитър Христов. И завинаги с програмите на Българското национално радио. Thank you.
благодаря, че бяхте с нас днес, защото нашия текст свърши и ви очакваме отново и до година.